КамАЗ 55 11 ЕО екскаватор ЕО 35-32. Даже в момента съм окачил на едно листче. Съм го натоварил с газел тук едно човешко име. С този КамАЗ. Да. И ще го подготвя автобагера за добив на пясък. Това мога да кажа за този автобагер. Да. Страхотна машина, много съм доволен от нея. И даже я използвах вече. Използвах я тази машинка вече. Това мога да покажа тук. Ето е.